Матрицата ви. Том 3. Предварителен коментар. Добре дошли в том 3 от златното издание на Матрицата ви. Както всеки човек и аз често разсъждавам за събитията в моя живот, за това къде ме е отвел и за изборите и решенията, които съм направил. За пръв път се натъкнах на реалността на излизането от тялото, когато бях на 16 години, за това за мен беше един почти естествен преход, един пълен кръг, в известен смисъл, за мен да участвам в проект от този тип. Като погледна назад, виждам големия брой събития, лични взаимодействия и избори, създали точната формула да бъда там, където съм сега, за онова, което осъзнавам и за моята гледна точка въз основа на моите преживявания. От 1988, когато се включих. В процеса, довел до тази главна инкарнационна задача, аз се опитвам непрекъснато да усъвършенствам начина си на изразяване, процес, който достигна своя апогей в проекта Матрицата ви. За мен, за автора, както и за онези, които са на няколко нива на реалността и които имат достъп до материала, той беше и продължава да бъде изумително преживяване. За мен той е и кулминацията на значителна част от работата ми и изпълнение на моето най-дълбоко намерение и цел да съм тук на Земята точно по това време. Работата ми с автора по този проект беше голяма част от моето трансформиращо преживяване през изминалото половин десетилетие в тази ми инкарнация. Аз съм и опиянен и смирен от своето преживяване, свързано с всичко това, то е по-голямо, отколкото някога съм могъл да си представя. Това, което направи това пътешествие интересно за мен, е и факта, че авторът и аз имаме връзки в други земни инкарнации, една от които включва семейство в Рим, а... Висшият аз на автора има инкарнации, една от които беше моите родители и моето име в тази. Инкарнация беше Корнелиус Лициниус Валерианус, наричан също така Валериан II. Осъзнах това през 1988, но едва 10 години по-късно щях да открия защо. Като вас, аз съм същност, която има от последователни до едновременни инкарнации, която е имала наклонена черта, има стотици хиляди лица в трета плътност, но никой от тях, разбира се, дори не се доближава до това да отрази кой наистина съм. Започнах да проучвам определени области от реалността от 1988, което доведе до публикуването на книгата «Матрицата».
Като общо, повечето от тези и следващите проучвания тогава идваха от слабо напреднали до средно напреднали перспективи, но те бяха много ценно преживяване, необходимо за формирането на основата за онова, което щеше да последва в живота ми много напреднали преживявания и перспективи. Много от областите на тези проучвания имаха огромен обществен интерес и съществуваше голяма необходимост от проучване и анализ. След всяка книга от поредицата «Матрицата», както и що се отнася до въпросите, свързани с извънземните и правителството наклонена черта военните, или с планетарните технократски манипулации, бих искал да се придвижа към друго ниво на проучване, всяко следващо по-задълбочено от предишното. Освен това забелязах, че когато се прехвърлях в други области, предимно от гледна точка на материала за матрицата ви, някои хора в групи, пристрастени към перспективата и темите, към които самият аз се бях занимавал, се чудеха защо съм се изместил и даже се чудеха дали не съм бил програмиран от някоя агенция или фракция. Иначе защо ще съм се занимавал с едно, а след това внезапно с друго? Привързани към груповите мисловни шаблони и веригите от преживявания, те не са в състояние да проумеят желанието за растеж, напредък и нови преживявания в себе си и това говори достатъчно за мястото, на което са и на което не са. През годините някои хора даже наивно се опитваха да разпространят подвеждаща и неточна информация, с цел да откажат някои хора от прочитането на книгите от поредицата, матрицата, или да им попречат да се здобиват с нова информация. В края на краищата информацията трябваше да бъде потулена, защото можеше да направи тяхната собствена природа и цели очевидни за всеки, а те не харесваха особено тази перспектива. Това важи и за сега, тъй като отразява аспект от играта. Едно. През периода, посветен на матрицата ви, разгръщането на материала в моя живот ставаше едновременно с трансформиращи събития и динамика. В периода преди 1988 играех в играта, после се опитвах да предизвикам играта да се промени, след това излагах действителната реалност зад кулисите, книгите на матрицата издадени преди появата на матрицата 5. Постепенно надраснах необходимостта от взаимодействие по същия начин с различни аспекти на играта и започнах просто да позволявам нейното съществуване. Ние сме тук поради, а не въпреки начина, по който стоят нещата за преживяването и се фокусирах върху преследването на своя собствен път с надеждата това да става от непрекъснато нарастваща и все по-усъвършенствана перспектива. Материалът на книгата Матрицата 5, майсторски изработен и проектиран от някои висши аз по време на специфичния период на края на играта, всъщност обогати опита на хиляди хора на планетата и създаде реално движение и лично разширяване точно сега, което стана възможно за онези, чието път и перспектива резонират с него. За всички нас изразяването на по-големия контекст на реалността, съдържаща се в книгите от поредицата Матрицата 5, създава основата за индивидуално движение и растеж в опит с нарастваща дълбочина и разнообразие. Матрицата 5 не само повлия на своите читатели, а допринесе и за всеки висш аз, който има едновременни инкарнации на тази планета, а също така и на други висши аз, които вървят по други пътища постижение, което е невероятно по своя обсек и ефект, което всъщност периодично се случва във всяка галактика по уникални начини всеки път, когато завършването се осъществява. За съответната планета домакин на едновременните инкарнации на висшия аз. За настоящата цивилизация на Земята, материалът на Матрицата 5 е уникалният ключ, който позволява на това. Разширяване и растеж да продължат за онези, които са резонансно готови да се придвижат към следващото ниво на преживявания отвъд инкарнациите в трета плътност. Някои ще завършат сега, други по-късно. Следващата планета в нашата галактика, която ще бъде домакин на едновременни инкарнации, ще има различни и уникални ключови изражения, имащи същата цел. Благодаря ви за това, че избрахте да прочетете материала от Матрицата 5. Пожелавам ви успех във вашето пътешествие. Въведение от автора. Проектът Матрицата 5 се оказа далеч по-обсебващ, отколкото си мислех. Причината за това е, че инкарнациите, даже моята събудена финална инкарнация, имат ограничен достъп до информацията и плановете за преди наклонена черта след играта. Моят висш аз знае какво включва проекта, знаят го и други висши аз. При завършването на първия том казах на Вал, че нямам какво повече да напиша. След завършването на втория том отново му казах, че това е всичко и да не си мисли за трети том. Сега обаче третият том е в ръцете ви. Има основателна причина, поради която бях държан на тъмно относно обсега и дълбочината на проекта Матрицата 5. Ако нямам представа какво ще последва, аз няма да разпространявам критична информация в ниските нива на астрала, които на свой ред биха информирали своите последователни съюзници. Пример за това, което бе държано скрито, докато не беше поставено на мястото му, беше ключът за завършването, даден във втори том. Ако плановете да се изгради ключ бяха предварително известни, последователните инкарнации щяха да му се противопоставят. Под някаква форма.
можеха да направят така, че първият том да не може да бъде издаден. Това би причинило огромни трудности и щеше да предизвика пряката намеса на висшите аз, участващи в този проект. Всичко щеше да е пообъркано от необходимото, а нашите висши аз от периода преди завършването предпочитат по фин подход. Това ни дава възможност да се подготвим за завършването, докато играта си продължава по своя път. Не ми беше известно нищо за ключа за завършване преди той да бъде формиран. Едва след като това стана, аз бях информиран, че е станало. Не ми се даваше повече от необходимата за момента информация. След като събитието се осъществи през януари и март 2005, ми беше дадена и допълнителна информация за ключа за завършване, която споделих в настоящия трети том. Проектът Матрицата 5 се осъществява в движение и дава ключовете на онези, на които им предстои да завършат, за да им бъде оказана помощ да излязат от играта. Ето защо е необходимо. Да четете книгите от поредицата в правилната последователност. Висшите аз разбират това. Втори. Том е за понапреднали от първи, а трети за понапреднали от втори. Но всеки от тях създава. 2. Основата за следващия. Без ключовете, дадени в първи том, не бихте успели да получите достъп до определени врати от следващия. Отключвайки тези врати, вие получавате нова информация, необходима ви да разберете съзнателно играта и, което е по-важно, да разберете кои наистина сте. Това знание идва на етапи. Проницателният читател ще открие, че трети том разширява няколко теми, разглеждани в първите два тома. Например, сегменти за християнския кръст има и в първия и във втория том, но... Сегмента за кръста в настоящия том ги свързва в едно и дава механиката за това и причините, поради които използването на този кръст се насърчава. Междувременно играта продължава да става все потъмна. Плановете на последователните за Земята продължават с концепцията за един свят, което е стандарт за другите планети. От една страна последователните искат да отрекат едновременния път и преживявания на Земята. Има и такива, които се лакомят за ресурсите и местоположението на Земята в този сектор на галактиката. Американското, британското, израелското и други правителства планират насилствени събития за своите народи и хвърлят вината там, където трябва да се фокусира техния гняв. Това е тактика, която отдавна се използва от правителствата. Правителствата искат сила и контрол. Те са злонамерени по самата си природа. Особено в периода на края на играта те съществуват с цел да направляват онези, които са им подвластни, към дневния ред на последователните инкарнации. Правителствата непрекъснато създават закони, които да ограничават свободата и да обвързват онези, които са в тяхната страна. Правителствата използват терор и страх, за да им бъде полезно да настояват да получат свободата на хората в замяна на това да им дадат сигурност. Това е част от общия план за превръщането на Земята в планета на последователно инкарниращите висши аз. Освен това, по този начин те захранват и нисшия астрал, който си устройва пиршества от тези негативни наклонена черта тъмни емоции. Хаосът служи и на двете полярности. Очевидните победители са тъмните, които могат да използват своите сили за изграждане на империя и глобален контрол над населението. Но светлата полярност също печели от това. Докато някои от светлата полярност се кланят на несъществуващи извънземни божества, други използват този отнемащ силата цирк за източване на пари наклонена черта енергия за тайни каузи. И двете полярности изискват и настояват за силата наклонена черта енергията на своите последователи. Ключът, на който трябва да се наблегне тук, е, че ако човек си запази за себе си своята сила, по този начин той ще отнеме на полярностите онова, от което те се нуждаят, за да съществуват. Някой, който отказва да отдаде силата си на някого, или на някоя група, организация или друга външна същност, потвърждава своята независимост и желание да не бъде част от драмата на хаоса. Това са основните отговори на сложната ситуация в периода в края на играта. Трябва да помните, че имате нужда от определени преживявания за вашата настояща инкарнация. Не се грижете за това какво правят другите. Правете онова, което вие трябва да правите във всяка ситуация. Накрая всичко сработва във вашата финална инкарнация. Проницателните наблюдения са част от силата на много напредналите и финалните инкарнации. Това е безценно качество, но не забравяйте да си правите и периодични проверки, като се вглеждате навътре, за да видите как ви влияе играта. Налице е голям натиск към уеднаквяване на речта и действията. Крайните срокове са част от дневния ред на полярностите, които целят превръщането на Земята в планета на последователно инкарниращите се висши азове. Въпреки всичко това, обаче, много напредналите инкарнации трябва да се издигнат над този натиск, на който се поддават по-слабо напредналите инкарнации. Когато човек прави финалното гмуркане в нивата на много напредналите инкарнации, това означава, че инкарниращият се дух е успял да преодолее основните вериги наклонена черта огради на преживяванията и е решен да отстрани останалите.
Бъдете на штрек за опитите да бъде подкупана вашата индивидуалност и да бъдете въвлечени обратно в играта. Наградите на играта са основани на трета плътност и са незначителни. Наградите на завършването обаче са зашеметяващи. Имаме късмет, че има интернет, за да го използваме като източник и средство за обмен на информация. Проектът Матрицата 5 нямаше да е глобално достояние без интернет. Нямаше да има особен смисъл да пиша тези сегменти, ако няма кой да ги прочете в трета плътност. Ето защо висшите аз се възползваха от съвременната технология, за да дадат възможност на хората по света, които очакват ключовете за завършване, да се запознаят с Матрицата 5 и да вземат участие в създаването на ключа за завършване. Интернет е единственото планетарно средство за изразяване, където има твърде много. 3. Свобода. Последователните инкарнации не могат да контролират това, което става. Те гледат на това като на заплаха за своя дневен ред и планове. Съществуват планове да се подтисне тази свобода в името на глобалното хомогенизиране. Този интернет, който използваме сега, ще стане част от миналото. Сайтовете, на които разчитаме да ни дават незабавна информация наклонена черта новини, ще бъдат цензурирани или изцяло премахнати. Ще се насърчават контрола на последователните инкарнации, пропагандата, бизнеса и слепата подкрепа за победилите планове, като тези на Орион, например. Сайтове подобни на Leading Edge, IC, RNS и DR няма да бъдат разрешени. Преди да стане това, обаче, висшите аз, посредством своите инкарнации, вече ще разполагат със своите екземпляри от книгата и придружаващите ги ключове, средства и род звезда, терминът е обяснен в книгите на Монро Белпрев. Когато интернет такъв, какъвто го знаем, спре да съществува, дайте си сметка за това, че сме много поблизо до завършването. За мен пътешествието, създадено от проекта Матрицата 5, беше много напрегнато и изумително. Нямах представа за това, че моите преживявания и наблюдения ще имат ефекта, който имаха. Вълните от енергия, предизвикани от проекта, и формирането на ключа за завършване са твърде плашещи, за да бъдат оценени. Мисълта, че толкова много инкарнации очакват да се случи това и че техните висши аз всеки със своята роля в подготовката, извършвана преди завършването на играта, е наистина обширна и внушителна като концепция. Без онези, за които беше написана Матрицата 5, създаването на ключа за завършване нямаше да се осъществи успешно. Вашите енергии, които се излъчват от вашите висши аз, са необходими за създаването и повишаването на стойността на ключа за завършване. Проектът Матрицата 5 е съвместна операция на всички висши аз, които ще бъдат тръгнали по пътя на едновременните инкарнации и земни финалисти. Няма значение дали участието на даден висш аз е сведено само до формирането на златната нишка до ключа за завършване. Всички нива на участие са необходими и ценени от всички същности, свързани с проекта. Няма значение на какво ниво на духовен напредък е вашата настояща инкарнация или къде по света се намирате. Вашият виш аз изисква вашето участие в този период. С публикуването на том 3 от Матрицата на Земята, той е на разположение и в библиотеката в Астрала, наред с първите две тома. Искам да благодаря на читателите на Матрицата 5, които предлагаха теми и задаваха въпроси във връзка с материала в книгите. Специално искам да благодаря на всички висши аз, участвали в проекта, за тяхното участие в нашата подготовка от периода преди края на играта. Докогато е възможно, ще отговарям на въпроси, свързани с материала в книгите, на които не е даден отговор в самите книги. Ще публикувам в сайта ни и нови наблюдения. Срещнах се с няколко от читателите на Матрицата и всички тези срещи бяха с определена цел. Ако ни е писано да се срещнем, това ще стане. Всички вие сте специални за мен. Наблюдавайте външно. Правете си преглед на видяното вътрешно. Пазете се от измамите на играта и полярностите. Преживявайте онова, което искате, докато все още можете. Това е изключително интересно пътешествие, като се започне от първите последователни инкарнации на вашия висш аз и се стигне до финалната, която ще влезе през времевата връзка при вашето завършване на играта. Ще имаме да си разказваме истории, преживявани в течение на еони от време. Предстои ни да сравняваме своите бележки и преживявания, но което е още по-важно, нашето завършване на играта ни дава възможност за пленителни нови нива на преживявания, което ще накара нашето сегашно участие в играта да изглежда толкова елементарно. Лично аз нямам търпение да стане това. Авторът на Матрицата ви септември 2005 hotmail.com. Информацията от настоящия трети том предполага, че вече сте прочели, разбрали и вътрешно интегрирали информацията от първите два тома. Наблюдаване срещу участие в играта. На този етап сцената на играта е пълна с играчи. Борави се с основаните на идентифицирането с физическото тяло страхове. Страхът от смъртта на тялото се разиграва в 4. Всички варианти – тероризъм,
и отвън, и от правителството, микроби, няма толкова параноична страна като Америка по отношение на микробите, лекарства, фармацевтични лекарства за всичко, което съществува, за да отслабят имунната ви система, и равенство с хетеросексуалността. Основният страх тук е в намаленото възпроизвеждане, противоположно на вложените от извънземни команди в ДНК. Сигурен съм, че към този списък можете да добавите още страхове. Как се адаптирате към играта? Зависи от това къде живеете, от нивото на текущата ви инкарнация и от преживяванията, изисквани от вашия висш аз. Понеже матрицата 5 е за ограничена група, много напреднали, доминантни и финални инкарнации, гледните точки на всички не са еднакви. Правете това, което имате чувството, че трябва да правите в играта вие. Сега управляващите в света са съсредоточени върху изграждането на едно световно правителство. Това изисква отказ от национален суверенитет в полза на общото световно правителство, както е на последователните планети. Един от примерите за проблем-реакция-решение е Судан. Изисква се отказ от тялото в замяна на духовни преживявания. Това става на местата, където искат да съсредоточите вниманието си Судан, израелският тероризъм или Америка като затворническа страна номер едно в света. Нищо не може да надмогне стремежа към едно общо световно правителство. Просто Америка и Израел смятат, че именно те могат да го контролират. Иран може да заплаши експанзията на Израел, а Америка продължава да заплашва всяка нация в зоната, с която Израел иска да се справи. Трябва да гледате под повърхността, за да разберете какво става и защо. Потъналите напълно в играта ще бъдат шокирани наклонена черта, засегнати наклонена черта обидени, в зависимост от това какво искат планетарните управители с оглед техните планове. Тези хора никога няма да прочитат Матрицата 5, освен ако някой специално не ги насочи към тях с цел да бъдат шокирани наклонена черта, засегнати наклонена черта обидени. При това материалите на матрицата ще бъдат отхвърлени като глупост, което е страхотно. Ниските, средно напредналите нива и любимците са онези, които са напълно въвлечени в играта, следват ги различните напреднали нива. В диапазона напреднали, средно напреднали съществува желанието да промениш посоката на световните събития, за да ги приведеш в съответствие с имиджа на единството така, че да пасва на любовта и светлината, която светлите искат, както и желание да спасиш света, макар и не от религиозната гледна точка на слабо. Напредналите до средните нива, но принципът е еднакъв. Но вие трябва да преминете през всички тези нива, за да разберете играта и да успеете да се освободите от нея. До тогава събирате преживяванията и познанията, необходими ви за етапите след играта. Наблюдаването по време на слабо напредналите и средно напредналите нива се свежда до правенето на това, което авторитетите, тъмни или светли, ви инструктират да правите. Размахвай знамето, мрази тази група наклонена черта лице, обичай тази група наклонена черта лице, прави това, което ти казваме да правиш, просто защото ние ти го казваме и защото ние знаем какво е най-добро за теб. Това е типична за последователните инкарнации външна пирамидална структура, веригата от команди. Наблюдаването по време на слабо напредналите до средно напредналите нива заменя различните пирамидални структури с тези от преди напредналите нива. Имате приятелски настроени братя от космоса, пантеони от божества и техните проповедници, духовни водачи и други, които искат да отнемат силата ви и да вземат решенията вместо вас. Това ви дава възможност да преминете отвъд ограниченията на обществото и договореностите. Това разнообразие ви подготвя да се придвижите от фалшивото плато на средно напредналите до много напредналите нива. Много напредналите нива са уморени от отдаването на силата си на другите и от това да им се казва какво да правят от външните авторитети, които настояват за това. Тук вече възниква желанието да се върнеш в своя висш аз. Всичко това са необходими етапи, които ти дават възможност да завършиш играта. Между етапа на много напредналите нива и събудената финална инкарнация имате много преживявания, в резултат на които отказвате типичните за последователните инкарнации религии, телесни структури, контрол от семейството, управляващите, вложените в ДНК команди и други изкуствени структури на играта, предназначени да ви пречат да откриете кои наистина сте. В много напредналите нива вече съчетавате наблюдаването с играенето на играта. Може да се окаже трудно да скъсате със старите си навици. Може да си потопите пръста на крака във водата. 5. И да избягате, а след това да се върнете и да си потопите целия крак. Стремежите на вашия истински аз ще се окажат неустоими. Накрая ще стигнете до позицията какво толкова и ще скочите във водата. Това именно е вашият изпълнен с доверие скок, за който сме говорили, и за всеки го всичко това се съгласува по време от съответния висш аз. Щом се извърши този изпълнен с вяра скок и започнете да се чувствате удобно, когато го правите, навлизате в зоната на истинското наблюдаване на съответната верига от преживявания или ограда.
Но в други области, в които все още сте ангажирани с играта, вие не сте готови да имате истински преживявания, свързани с наблюдаването, тъй като съответната верига от преживявания наклонена черта ограда все още ви влияе. В своята събудена финална инкарнация може накратко да преживеете отново веригите от преживявания наклонена черта оградите, за да ги осъзнаете по време на финалната си инкарнация. Помнете! Ограниченията на паметта на инкарнацията за тези, които са тръгнали по пътя на едновременните. Инкарнации. Когато висшият вия създава ситуация, в която да имате кратко преживяване, последвано от изпълнен с вяра скок, е един от начините да бъде накарана финалната инкарнация да си спомни неща, за да скъса, с които са били необходими множество инкарнации. Тези финални скъсвания са далеч по-лесни, отколкото оригиналното прекъсване, което вероятно е било много трудно. Това не означава, че ще е лесно. Изобщо не. Но означава, че ще бъдете в състояние да се справите с тях много по-лесно, отколкото са го направили другите ви инкарнации. Най-значимата от наблюдаващите инкарнации е финалната. Тя може да играе и ролята на адвокат на дявола, само за да види реакциите на играчите в играта. Мен това ме забавлява. Играчите в играта са толкова предсказуеми и помпозни. Когато финалната инкарнация се намесва в играта, това става по съвсем други причини, отколкото го правят полярностите, които вземат полярностите толкова насериозно. За мен е лесно да шокирам тези полярности и да получа съответните реакции от тях. Можете да наблюдавате само на нивото, на което сте самите вие. Вие трябва да участвате така, както вашият висш аз изисква това от вас. Няма нещо правилно или погрешно. Когато стигнете до положението да знаете, че не сте своето парченце от играта, вече наистина можете да се забавлявате. В търсене на квантов ключ в една книга на Алистър Кроули, която чета сега, се говори за ключът към всичко. Един от проблемите, свързани с инкарнациите в трета плътност, е, че когато се идентифицирате с тялото, вие свеждате по-голямата част от своите възприятия до квантови, поддаващи се на измерване явления. Но ние не сме същества от трета плътност, ние само използваме обвивката от трета плътност, която ни служи като превозно средство за преживяванията. Понеже не сме същества от трета плътност и ключовете за завършване не са от трета плътност, те са квантови по природа. Научният мироглед е нещо, което ви закотвя в трета плътност. Природата на едновременния път, особено по отношение на Земята, все повече е доминиран от технологиите. Колкото повече технологии, толкова по-малко духовност, обаче това е да отдадеш силата си на физическия свят. Трябва да имате предвид, че никой друг висш аз не може да има предимство по въпросите, свързани с вас и вашия духовен път. Дори нищо друго от материалите на матрицата да не схванете, запомнете поне това. Вашата събудена финална инкарнация ще направи това, което е необходимо за вашия път точно така, както правя това аз за моя. Да търсите квантови ключове, т.е. измерими от гледна точка на трета плътност, по въпроси, свързани с висшия аз и играта, означава да търсите нещо несъществуващо. Онези, които искат да правите това, се опитват да ви задържат в една верига от преживявания, от която само вие можете да се освободите. Ключовете, дадени в матрицата, са ориентирани към духа по своя характер и могат да се прилагат на практика от онези, които могат да ги приложат към цялостния път на своя висш аз. Даже да не можете да разберете всичко от това, което четете сега, вие вече сте го предали на своя висш аз. Това означава, че вашите доминантна и финална инкарнации могат да го използват с оглед на техния уникален статус. Това, което се случва на един, може да не се случи на друг. Помнете, едновременния път е уникален, не робувайте на еднаквостта, която е типична за последователните инкарнации. Колкото повече отказвате да отдавате силата си на други, толкова повече нараства доверието ви във вашия висш аз. Да, учите се от другите, но решенията, които включват какво да правите с 6. Наученото трябва да са си ваши, а не техни. Ето защо аз не съм ваш личен учител, нито пък ще вземам решения вместо вас. Квантов ключ за вашето завършване на играта никога не е имало. Като имате предвид това, трябва да откриете какво ви трябва на вас и кое ще ви помогне да завършите играта в нашата галактика. Краят на играта е в последните си фази. Никога не се страхувайте от това, което не можете да постигнете в своя текущ инкарнационен път. Помнете, че вие сте собствения си Бог, ако поискате, и че не трябва да поставяте други богове, други висши аз, пред него. Не трябва да прилагате това знание с арогантност, а от позицията на така стоят нещата и казвайте на всеки, на когото това не му харесва, да си гледа работата, ако ви попита. Приемайте съвети, но нека това, което правите с тях, да си е ваша работа. Що се отнася до ключа към всичко, това е свързано с вашия висш аз. Вашите едновременни инкарнации формират резките на този ключ.
да осъзнаете наличието на този ключ е. Първата стъпка. Да се научите как да го използвате отнема време и изисква търпение, но щом го придобиете, не го оставите. Матрицата може да ви помогне да откриете как да използвате своя ключ към всичко. Последното завъртане на този ключ идва, когато вашата събудена финална инкарнация осъществи свикването на инкарнациите посредством времевата връзка. Това е нещо толкова велико, когато стане. Последното завъртане на вашия ключ ще отвори всичко, наистина имам предвид всички ваши спомени и преживявания. Сега сте завършил галактическата игра. Фантастично! Отправяне на покана към предизвикателствата, когато се срещам с групи читатели на Матрицата, всичките са много ентусиазирани относно нивата на напредналите и процеса на завършването. Това е ентусиазмът на духа, който е влязъл в контакт с информацията, която му е била обещана по време на късните етапи на играта в етапа на края на играта, осъществяван на съответната планета, на която те са едновременни инкарнации. Разбира се, всеки, който чете Матрицата 5, иска да бъде финална инкарнация. Това искане е типична за тялото, а не за духа, концепция. Като финална инкарнация, аз знам какво е свързано с този процес, както го знае и всяка финална инкарнация, независимо къде във времето се намира на Земята. Моите въпроси към всеки от тези хора и към вас, читателят на Матрицата 5, е: готови ли сте? За онова, което приканвате по вашия инкарнационен път и готови ли сте за предизвикателствата, които придружават тази покана? Много лесно е да четеш книгите на Матрицата и, ако си достигнал определено ниво на напредък, да бъдеш запленен от съдържащите се в нея откровения. Но интелектуалното познание е едно. А прилагането на това, което си научил на практика и в личния си живот, е съвсем различно нещо. Едно е да четеш Матрицата и да слушаш за моите преживявания, но готов ли си да поканиш тези изпълнени с предизвикателства преживявания в своята текуща инкарнация? Готови ли сте за сълзите, които следват в резултат от избора, направен от много напредналата инкарнация? Моите преживявания бяха трудни за мен. Справих се с тях, но въпреки това те бяха трудни. Някои сегменти ви предупреждавам за тези препъни камъни по пътя и за дилемите, пред които се изпратя на предващата инкарнация от типа или наклонена черта или. Познавам малцина достатъчно смели, за да кажат, че са готови и за двата варианта. Те се осмеляват да приканят играта да ги изправи пред тези дилеми, защото знаят, че могат да се справят с тях и в еднаква степен да поддържат всичко, свързано и с играта и с гледната точка на много напредналата инкарнация. При мнозина обаче бях свидетел как не успяват да направят това, което вярваха, че могат да направят. Ще дам два примера. Лице Дъжа, срещнахме се в службата. Веднага го разпознах посредством връзките на висшия аз в други животи. Имаше доста големи пси способности и искаше да научи всичко, на което имах желание да го науча. Искам да знам всичко, беше постоянната му позиция с мен. Срещнах го точно преди началото на проекта Матрицата 5. Смяташе, че има пълен контрол над тялото си и че нищо отвън не може да му повлияе. Прикани предизвикателствата, които сега споменавам като търсения на много напредналата инкарнация и наистина беше изправен пред редица дилеми. При всяко негово решение виждах на къде ще се запъти, независимо какъв съвет му давах. Давах му съвети за това, което виждах. Той не искаше съвета ми, защото така не можеше да има нещата и по двата начина. 7. Поканих го с мен на един семинар, свързан с пси-способностите. Там присъстваха и три тъмни магьосници от женски пол. Нарекох ги дъщерите на мрака, докато ги наблюдавах как изплитаха намеренията си над посетителите на семинара, включително и над Дъжа. Те завихряха нишки от тъмна енергия около онези, от които искаха да теглят енергия. Казах на Дъжа какво става, но той не обърна внимание, докато не го умотаха целия с нишки от тъмна енергия. Докато той от време на време позволяваше на своя дух да потиска опитите за идентифициране с тялото, то неговият дух в настоящата му инкарнация не успя да прекъсне тази основна верига от преживявания в играта, които бяха свързани с хетеросексуалността. Дъщерите на мрака видяха това и правеха всичко, което могат. Той им позволи да прекарат своите нишки от тъмна енергия около него въпреки моите предупреждения. Беше взел своето решение и трябваше да го оставя да живее с последиците от него. Той вече никога не беше същия и постепенно нещата се влошиха. Психичните му способности рязко спаднаха и неговият интерес към хетеросексуалните дейности, свързани с идентифицирането с тялото, нараснаха. Дъжа обяви, че смята да се ожени за една жена, не една от дъщерите на мрака. Когато погледнах хороскопите им, видях, че са ужасна комбинация, но всичко беше безполезно. Нещата бяха на сексуална основа и жената беше манипулативна. Пак го предупредих. Той ми каза повече да не го предупреждавам, защото може да се справи и да има всичко. Той вече даже не си даваше сметка, че пси способностите му намаляваха.
Когато ми каза, че не иска да го съветвам, зачетох неговото решение, той вече беше направил своя избор. Дъжа ме посети миналото лято. Каза ми колко нещастен е от връзката си и защо не съм му говорил повече тогава. Напомних му защо и той си спомни. Постепенно се бяхме раздалечили и той беше обхванат от играта. От моя гледна точка това е тъжно поради неговия потенциал, но това беше основно преживяване за този висш аз. Помнете, не можете да спасите никого, трябва да ги оставите да имат преживяванията, от които има нужда за своето развитие. Като ги оставите да бъдат онова, което имат нужда да бъдат, това е изпитание и за вас. Лицев срещнах го в средата на 90-те. Работеше за местна книжарница и имахме много общи неща. Имаше големи пси способности и интереси. Каза ми, че е бисексуален, но не открих доказателства за това, освен на думи. И той искаше да се учи от мен, както и Дъжа, макар че двамата не се харесваха и трябваше да общувам с тях по-отделно. В също искаше да има всичко от играта и висшите сфери и покани предизвикателствата за да докаже, че може да напредне. И той също не искаше и да чуе, когато му казвах, че не може да. Има нещата по двата начина. В неговия случай на сцената се появи друга тъмна плетачка и му предложи ласкателства и сила. Точно това искаше да чуе той, но не от мен. Тя сложи своя печат върху него, впоследствие се срещнах с нея. Казах му как го е оплела и как тъмни същности са се настанили в къщата му. Скоро след това ми каза, че е бил нападнат в дома си от астрални същности и много е страдал. При това тъмната дама била от тях по това време и просто наблюдавала, докато той бил нападнат. Не се съмнявам, че тя е била тази, която ги е поканила да направят точно това. Но когато се опитах да му обясня какво е станало, той не искаше и да чуе. Скоро след това отидох да го видя там, където работеше и забелязах черна астрална яка поставена край врата му. Към нея беше прикрепена каишка, която тъмната дама държеше, докато дойде да си поговори с него. Той ми сподели, че ще се женят по нейно настояване. Не искаше да чуе никаква критика за това и аз зачетох решението му. Точно преди да се премести от района, в който живея, дойде да ме пита за някои шамански тънкости, които се преподаваха само в края на ученичеството. Отказах му. Каза ми, че неговият водач му бил казал, че има нужда от това. Знаех, че това не е вярно и затова му казах, ами тогава нека той да те научи. Това беше последният ни разговор. В случая той искаше сила, но не искаше да направи необходимото, за да се научи. Не искаше да се учи според заслугите си. Беше готов да потъне в тъмната прегръдка, за да получи сила. Вместо това завърши умотан и контролиран от тъмните, с каишка около врата. Но това си беше негов избор. Тъмните обичат силата заради самата сила. Те я предлагат по лесни начини, но винаги искат повече, отколкото можете да получите от тях. Те ви нашепват, че можете да имате всичко. Това е валидно, свързано с играта преживяване, но ако не се придържате към баланса, последван от. 8. Баланс като събудена финална инкарнация, не можете да завършите играта. Последното му съобщение беше «Мисля за теб» през цялото време, продиктувано от контролирания му от тялото дух. Беше му забранено да се срещаме от неговата управляваща от женски пол. Преместиха се от щата, защото тя не искаше той да има нищо общо с мен. Тези преживявания ми позволиха да приложа закона за допускането без да се опитвам да променям пътя им. Освен това имах и възможността да наблюдавам духовната ангажираност на хора, които избираха това, което претендираха, че искат. И в двата случая тези хора приканиха преживяванията, които им бяха дадени. Имаха възможността да изберат който от двата пътя желаят. Никой от тях не беше готов за предизвикателствата, които им бяха подхвърлени в отговор на тяхната покана. И двамата доказаха, че не са готови за понапреднали опции, заради които според тях бяха тук. Въпреки всичко, обаче, те имаха преживявания, които щяха да им помогнат от гледна точка на техния висш аз. Свършиха с преживяванията, от които имаха нужда, а не от това, което те си мислеха, че заслужават. И така, когато приканвате предизвикателства, бъдете уверени, че ще бъдете изправени пред трудни решения. И двамата ми познати знаеха с какво се захващат и избраха полесните, а не понапредналите решения. Никой от тях не беше готов да прекъсне веригите от преживявания, свързани с сексуалната ориентация. Не бяха готови да жертват нещо значително за пътя на много напредналите. Значение имаше и въпроса за силата, разбира се, но търсенето на сила заради. Самата сила е типично за тъмните. Ето къде бяха те от моя гледна точка, аз трябваше да уважа това и да им позволя да бъдат там, където те самите си бяха избрали да бъдат. Та на онези, които ми казват, че са готови за типичните за понапредналите опции, казвам, наистина ли сте готови за онова, което искате? Хвърляте жребия. Преживяванията и играта ще го поемат. От това доколко ще успеете, ще видите докъде сте стигнали.
ще имате преживяванията, които са ви необходими. От това как ще се справите с тях, обаче, ще зависи какво ще стане след това. Индивидуалните пътища, позволяването и играта, истинското бунтуване започва на различни нива, според индивидуалния път и направените избори след стотици инкарнации. То се проявява в множество области: религия, семейство, работа, лична философия, установяване на силова структура, покорство и други икони на играта за контрол, наклонена черта конформност. Когато някой отправи предизвикателство и победи дадена верига от преживявания на играта. На прелигията играта се стреми да замени скъсаната верига с друга. В случая с религията. Най-често за замяна се използва науката. Отдаването на несъществуващи божества се заменя с законите на науката. И в двата случая на обекта се доказва нещо или посредством свидетелства, или посредством научни факти. Всъщност и в двата случая се цели да се отвлече вниманието от това, кои наистина сте. Всички ние трябва да преживеем това, за да се научим, че те са фалшиви. Дадена инкарнация може да се бунтува в някои отношения и да е напълно отдадена в други. Който се съпротивлява на религията, например, може да е работохолик и напълно отдаден на предлаганите от играта удобства и на нуждата да успее в света на бизнеса. Никой от тези пътища не е погрешен. В никакъв случай. Това илюстрира способността на играта да ни осигури неща. Отвличащи вниманието ни от духовния растеж посредством подмяна на една лъскава илюзия с друга. Докато лицето се занимава с някои от иконите на играта, самата игра е доволна, че личността е под нейн контрол и че не може да постигне сериозно духовно израстване. Инкарнацията получава поздравление за прогреса, който отбелязва в която и да било инкарнация. Някои реализират огромни промени с множество вериги от преживявания и огради на играта. Колоните сякаш падат една след друга, докато духът не каже достатъчно. Животът претърпява значителни промени и лични вибрации след подобната на торнадо скорост. Някои правят незначителни промени в сравнение с тях, но и в двата случая инкарнациите следват своите индивидуални пътища. Няма правилно и погрешно в нито един от тези примери и при нито един избор на път. При все това инкарнацията се нуждае от подкрепа от типа «Кажи ми, че съм постъпил правилно». Това е типична за последователните спънка. Много пъти получавам това от хора, които се опитват да се оправдават пред мен защо правят това, вместо онова. Вие обаче всъщност правите онова, което трябва да правите. Не ви е нужно одобрение. Именно тук трябва да се намеси позволяването. Много пъти са ми искали съвети. Ако дам. 9. Съвет обаче, това е само съвет. Дал съм и някои опции във връзка с избора на път. Но вие правете онова, което мислите, че трябва да направите вие. Защото съветите, които ви давам, произхождат от моя опит и от моята гледна точка. Аз не съм там, където сте вие, и обратното. Аз може да съм или да не съм съгласен с дадено решение, но моето съгласие, или съгласието на който и да е друг, никога не бива да е решаващ фактор за вас. Непрекъснато ви казвам, правете това, което трябва да правите вие, наистина го имам предвид. Независимо какво изберете да правите, обаче, ще има последствия от взетите от вас решения. Те ще са различни и вие ще се учите от преживяванията, свързани с тях. Направеният от вас избор ще ви сближи с една или друга група хора и ще ви отдалечи от друга. Направените избори променят вашите вибрационни стереотипи и шаблони. В резултат ще бъдете привлечени наклонена черта отдалечени от други групи на принципа «подобното привлича подобно». Ако правите свързани с играта избори, ако избирате въвлечени в играта хора, ще бъдете с въвлечени в играта и обратното, ето колко просто е. При това ще откриете, че не можете да се придържате задълго и към двата типа хора. Ако сте привлечени от едните, вибрациите ви ще бъдат твърде тежки за другите. Вие избирате вибрациите, на които те реагират. И отново няма добро и лошо. Нещата просто са. Ако сте нещастни с групата, в която сте сега, променете своя вибрационен път и вижте какво ще стане. Много важно е да научите уроците на позволяването. Той е втората природа на завършилите играта висши аз. Докато достигнете своята събудена финална инкарнация, способността ви да позволявате и да не осъждате ще бъде тествана многократно. Но колкото повече се придържате към него, толкова по-лесно ще става. Контролът трябва да оставите за себе си. Контролирайте себе си, своите решения и своите вибрации. Оставете другите да правят това, което чувстват, че трябва. Да правят, доколкото това не пречи на вашия път. Да откриете зоната на комфорт за вашите вибрации е като да настроите яркостта на телевизора или радиото. Всяко ниво на инкарнация има свои изисквания от гледна точка на вибрациите. Вибрационната зона на комфорт на една средно напреднала инкарнация е твърде плътна за много напредналата, но и двете смятат, че трябва да спасяват другите.
Зоната на комфорт на много напредналите е такава, че според тях средното ниво инкарнации са изпълнени с твърде много предизвикателства, за да бъдат дълго време твърде близки с тях. Основното е да правите каквото вие трябва да правите. Като го направите, наблюдавайте кого привлича към вас и кой започва да страни от вас. Регулирайте своите вибрации според това кой искате да бъдете. Навлизайте навътре в себе си и откривайте дали сте верни на себе си или на другите. Изборът на път и последиците от духовна гледна точка. Изборът на пътища е понезначителен при слабо и средно напредналите нива, но тази значимост нараства при навлизането ви в етапите на много напредналите. Средно напредналите нива имат силни опции за избор, той като духът може да избере да остане на средно напреднало ниво в тази инкарнация или да се придвижи към много напредналите етапи. Значимите решения генерират вълни през другите ви инкарнации, които са на по-ниско ниво на напредък, отколкото текущата ви инкарнация. Значимият избор може или да ви вкара в спиралата, която води нагоре, или да ви въвлече обратно в играта. Пред инкарнацията ще има двойни опции относно това кой път да изберат. Това е така, за да видите, че не можете да имате нещата и по двата начина, няма как хем да си запазите цял кейка и хем да ядете от него. Ще откриете, че съдбата и вашия виш аз ще ви принудят да изберете. Някои си мислят, че като отлагат този избор, ще могат да имат и двете опции до безкрайност. Това не е така. Бездействието и отлагането също са избор. Не можете да излъжете нито играта, нито своя висш аз. Бездействието отразява вашето решение да останете в играта, то ще ви накара да се плъзнете надолу по пътя на играта. Един приятел имаше големи пси способности и искаше да напредне още и да научи всичко от мен. На неговия духовен стремеж беше отговорено и му бяха предоставени възможности да повиши своите способности и да премине към нивата на силно напредналите. В резултат способностите му се повишиха, тъй като той избра този път. Но играта не се отказва лесно. Той беше изправен пред обичайните предизвикателства и искания от страна на семейството му, приятелката му, колегите му и т.н. Те винаги започват да. 10. Пречат на духовните ви интереси. Беше изправен пред необходимостта да избере едното или другото. Играта непрекъснато повишава своя натиск. Той обаче знаеше какъв е вкусът на онова, което е там. Това е достатъчно за хората с духовни стремежи, които искат да излязат от играта. Какво ще избере той? Дали натискът на играта ще се окаже твърде силен за преодоляване от неговия характер? Дали ще бъде насърчен да излезе от играта и да направи изпълнения с вяра скок в неизвестното и да види какво ще стане? Помагах му, но той непрекъснато търсеше начини да има. Нещата и по двата начина. Отиде в института на Монро, като все още си мислеше, че може да има и двата начина и да надхитри системата. Установи, че след това натискът на играта значително нарасна. Приятелката му започна да настоява за женитба. Накрая той се предаде. Престанах да го съветвам. Той беше направил своя избор и аз уважих решението му. Играта го вкара обратно в зоната на комфорта. Приятелката му използва забременяването си, за да го принуди да се оженят. Така му оставаше все по-малко време за духовно развитие. Психичните му способности намаляха. След време го видях, оплакваше се от живота си. Спеше в отделна стая от жена си и ме попита защо не съм го предупредил. Припомних му, че тогава се беше отказал от съветите ми. Спомни си и замлъкна. Беше се превърнал в черупката на човека, с който се бях срещнал през 1996. Оплакванията му бяха от човека, който той беше преди. Това беше чувството за загуба на духа. Но той продължаваше да има възможност да излезе от играта, само че сега смелостта му да го направи трябваше многократно да превъзхожда смелостта му тогава. Не вярвам да успее в тази си инкарнация. Сега той е в стагнация. Това също е преживяване по пътя, но той е определено тъжно от гледна точка на духа. И двата пътя имат свои специфични последици. Този човек пожертва духовния път и го замени с удобството, предлагано от играта. Защо не е щастлив от резултатите от своето решение? Играта е доволна. Очевидно духът му страда, но той все още не може да се освободи от играта. Късните периоди на играта затрудняват значително решенията за излизане от нея. Изкушенията на нещата, отвличащи вниманието, електрониката, удобствата, парите, комфортността, семейството и т.н. са силни и скъса и силен дух, за да скъсаш с тях. Познавам такива, които имаха силата да го направят и сега женат резултатите от този си избор. Знам и такива, които за съжаление се отказаха да пожертват играта. За мен тези уроци, извлечени от наблюденията и дори участията в такива случаи, са мощни средства за напредък. Те трябва да бъдат свободни да преживяват каквото искат. Често вземате решения, които да оказват влияние върху вашето развитие. Намесва ли се играта във вашето развитие по духовния път?
Налага ли ви се често да отлагате свързани с духовното въпроси поради това, че свързани с играта въпроси отнемат все повече и повече от времето ви? Твърде заети ли сте, за да се занимавате с несвързани с играта неща? Или обратното казвате, по дяволите играта, искам да се уча наклонена черта, преживявам наклонена черта, чувствам нещо различно от играта. Играта не приема добре позицията, гледай си работата, от страна онези, които са в играта. Играта и съзнанието ви, което се идентифицира с тялото, са програмирани да реагират на духа, когато той им каже, гледайте си работата. Духовният прогрес е труден, докато не скъсате с контрола на играта над вас, до тогава играта ще бъде безмилостна, коварна и непочтена в опитите си да си възвърне контрола над вас. Вашият висш аз наблюдава как се справяте с предизвикателствата. Награди следват при проявана. Смелост в избора на духовния път. Правете каквото смятате, че трябва. Пътят на всеки е уникален. Но помнете, че каквото и да изберете си има своите последици. Оценка на индивидуалния напредък. Необходимо е да оцените своя напредък реалистично. На даден етап от своето развитие сте били в точка Х, участвали сте в неща на сцената, подготвена от вашия висш аз за текущата ви инкарнация. Били сте сериозно ангажирани в играта и в множество дейности, типични за средно напреднала инкарнация от типа на ходене на срещи, женитба, размножаване, изразяване на конформност, обикновено относно религията, очакванията на семейството и дъра, и сте предпочитали съгласие с групата, вместо индивидуално експериментиране. Говорили сте и сте правили неща, които са били приемливи за вас по онова време. След известно време и след някои преживявания, сте напреднали отвъд точкаха. Не знаете точно защо, знаете само, че сте се почувствали притеглени към нещо повече от онова, което. 11. Точка Х ви е предлагала. Разширили сте своите хоризонти, скъсали сте вериги от преживявания и ограничаващи огради. Започнали сте да осъзнавате неща, за които не сте имали представа, че ще имат значение за вас. Този напредък винаги води до размисъл. Този, който сте днес, е различен от човека, който сте бил тогава. Но днешният може все още да се наслаждава на някои от дейностите, с които се е занимавал преди. Сега обаче вашето разбиране е различно. Какво да правите? Преди всичко знайте, че именно за това става дума, когато се говори за напредък, за промяна и разширяване на съзнанието. Не трябва да оставяте предишния ви образ да пречи на настоящия. Мнозина се извиняват за онова, което са казали или направили при своя напредък. Но единственото валидно сравнение е да се сравнявате с самия себе си. Бъдете благодарен на напредъка, който сте направили. Да разпознаете този напредък е важно, да направите разлика между онова, което сте бил и това, което сте сега. Ангажираните в играта обичат да противопоставят вашия предишен образ с настоящия ви аз. И търсят начини да ви убедят, че нещо не ви е вред, например с въпроси от типа «Помниш ли как казваше, че ако нещо не може да се види и пипне, значи не е реално?» Сега обаче вие вече сте чели Монро и Матрицата и се чувствате много повече като духовно същество, отколкото да се идентифицирате с тялото си. Това обезсмисля ли нещата, които сте преживявали преди? Не. Вашият виш аз знае от какво имате нужда, за да напреднете и ще ви осигури всички прекрасни преживявания, които са ви необходими, за да стане това. Да, сегашният. Вие не е съгласен с някои неща от някогашния, дори само това вече показва напредък. Второ, не се вторъчвайте в това какво правят другите по техния път. Работете в посока на своя прогрес и преживявания. Съветите от друг са само съвети. Ако се опитват да ви ги наложат, това трябва да ви постави на штрек. Само вашият висш аз знае какво ви е необходимо. Пътят на едновременните инкарнации е път на индивидуалния напредък, а не на групата. Фразата «бил съм там, правил съм това» трябва да ви е непрекъснато в ума. Само манталитета на последователните се опитва да ви въвлече в груповия манталитет и съзнание. Пазете се от хора, които са ви познавали като човека, който сте бил преди и използват това, за да ви върнат от сегашното ви положение към предишното. Как да отговорите на такива хора ли? Съгласете се с констатациите им, че сега си противоречите и им кажете, че сега имате нова информация и различни преживявания и че сте разширили съзнанието си и в резултат гледните ви. Точки са се променили. Както и това, че ако те не са съгласни с убежденията ви, но не ви пречат да. Се развивате, вие нямате нищо против. Вашите преживявания са ви били необходими за тогава. Сега знаете, че онова, което сте правили тогава, е било заблуда на играта. За вас е много по-добре да сте го преживели, вместо само да се чели за него. Това, което сте били преди, никога не бива да ви депресира или тревожи. Гледайте на него като на ценно преживяване, което ви обогатява. Промяната е голяма. Израствайте и се учете от това. Експериментирайте, разширявайте съзнанието си и се учете. Използвайте възможностите, които играта ви предлага. Предстои финала.
Доказателства и събития по пътя, когато бях в Аризона преди 2 седмици, за да се обучавам като шаман, винаги си носех за всеки случай фотоапарата в колата. Винаги, освен веднъж. И точно този път, докато отивахме към Седона, видяхме едно голямо НЛО, което летеше над пустинята посред бял ден. Спътникът ми каза, карай след него. Как не през пустинята? Но спрях, за да го разгледаме. В друг случай на път за работа видях друго НЛО, което приличаше на цигара без филтър и летеше бавно. Нямаше много други коли на пътя и като че ли останалите водачи не го забелязваха. Седмица по-късно видях същия тип НЛО отново. От тогава си държа фотоапарата в колата, но повече не го видях. Така и не ми се отдаде възможност да заснема това. На пръв поглед изглежда разстройващо, знаеш какво си видял. Искаш да споделиш какво си преживял, но кой иска да слуша за това без доказателства? Ще има събития в живота ви, които ще бъдат като че ли предназначени само за вас и които няма да можете да докажете на другите, защото те са предназначени да повлияят на вас и на вашия път. Да не можете да споделите напълно това преживяване е част от самата случка. 12. Да, щеше да е невероятно да си носех фотоапарата в тези случаи, но не го носех. Обезсмисля ли се то от това, че не мога да го докажа? Не. Това може да е тест на вашето желание да се разширите отвъд границите на обществото и от границите, наложени от играта. За да завършите, трябва да разширите своите хоризонти. За мен лично няма значение дали някой иска да чете за моите преживявания и открития. Играчите в играта много обичат да апелират към здравия разум и към това, което всеки знае, и да заемат позицията какво ще си помислят другите, за да държат онези, които искат да разширят съзнанието си в редицата. Не се страхувайте да пробвате нови неща, които вие искате да преживеете. Когато преживеете нещо като среща с НЛО, бъдете благодарни на преживяването и на начина, по който е докоснало живота ви. Какво е означавало то за вас? Какви ментални ограничения наклонена черта нови пътища са се появили в резултат от съответното събитие? Личните доказателства винаги имат предимство пред онова, което групата вярва, пред традициите и пред границите. Нищо не е по-удовлетворяващо за групата от това да привлече обратно към себе си някой, който има преживявания, които тя не одобрява. За мен да пощипвам групата е забавно. Колкото повече напредвате, толкова повече ще имате преживявания, предназначени само за вас и за вашия път. Не се притеснявайте за това, което не можете да докажете. Ако искате да го споделите с другите, направете го. Ако не им хареса, голяма работа. Това си е вашето събитие. Записът от него вече е записан във вас и ще се пази винаги във вашия висш аз. Страхове, съмнения и духовен напредък, както и страха, съмненията са предназначени да контролират духа, който удохотворява физическото тяло. Съмненията са част от командната структура, вложена в дънк. Когато извънземните генетици изключили някои от нишките на дънк, те направили така, че физическото влияние да е силно и да може да контролира духа. Но за целта било прието, че духът е като при последователните инкарнации. Те не разбират пътя на едновременните инкарнации и не могат да напреднат отвъд нивото на средно напредналите. Следващите нива са наградата на онези, които са поели по пътя на едновременните инкарнации и са скочили в нищото въз основа само на вярата. Когато вашият дух иска да разшири пси способностите си, докосва спусък в командната структура на дънк и се задействат пречки. Съмнението се появява, придружено от страха. Тялото ви умело се опитва да попречи на вашето любопитство и желание за експериментиране. Това се прави не само вътрешно от тялото, но се излъчва и SOS вибрация, която се улавя от другите физически тела, които не са били покварени от духа. В резултат вашето семейство, приятели и дъра усещат, че във вас има нещо различно и се опитват да увеличат този страх и съмнения. Така играта упражнява сериозен натиск върху търсещия. На ранните етапи на любопитството този номер минава. Само по себе си това също е преживяване, от което висшия вяз се нуждае в напредналите нива. Инкарнираният дух иска да узнае повече, за да изучи темите, свързани с пси-способностите в напредналите нива. Страховете се активират с мисли от типа «Това може да е от дявола, това е лошо, опасно е». Страхът действа по-успешно при ниските и средни нива на напредък. Той е първата реакция на тялото. При нивата отвъд тях страхът бива успешно овладяван от духа. Когато бъде преодолян страха пред неизвестното, се появява страх от провал. Той върви ръка за ръка със съмнението. Познавате съмнението. Искате да изучавате астрология, таро, астрални пътувания и т.н. Съмнението ви казва, това е твърде трудно, твърде сложно, не е за теб, не си готов и т.н. Съмнението ви подхвърля каквото може, за да накара духа да се покори и да се върне в играта. Съмнението и страха са доста гласовити. Ниският астрал също има агенти в тялото.
Те са съюзници с последователно инкарниращите висши аз в работата им против едновременно инкарниращите висши аз. Тези от ниския астрал могат да имитират съмненията и страховете, но винаги са позастрашителни във връзка с тях. Междувременно вашият висш аз наблюдава и следи да не бъде отклонена инкарнацията от нейния път. Съмнението и страховете могат да ви накарат да изхвърлите книгите, които са ви интересни и да се върнете към религиозния контрол или науката, които имат своите специалитети, предназначени да ви отклонят от развитието по пътя на много напредналите инкарнации. На някакъв етап от развитието си ще отхвърлите този контрол, тогава съмнението и страхът. 13. Ще сменят предавката и ще използват друга тактика. Онези, които искат да пътуват извън тялото си, те ще държат прикрепени към тялото им. Ако се съмнявате, че можете да го направите или се страхувате какво ще стане, ако го направите, значи духът ви ще остане в тялото. Но ако в плана на вашия висш аз за тази инкарнация влизат астралните пътешествия, духът ще преодолее защитите. На тялото и ще напредне. Обичайният въпрос е на кой етап от пътя се намирам. Самият факт, че се замисляте за това, показва, че сте ангажирани в борба с командната структура на своето дънк и че вашият дух застрашава идентифицирането ви с тялото. В противен случай ще се борите със съмнения и страхове. Тях ще ги има чак докато стигнете до нивото на събудена финална инкарнация. Това е част от играта. Не можете да преодолеете на 100% контрола на тялото докато сте в играта, а когато успеете на 100%, вие сте финалист на играта и вашата събудена финална инкарнация има достъп до времевата връзка. Докато сте инкарнирани, можете само да подтискате тези съмнения наклона на черта страхове до толкова, че да не ви пречат при вашите типични за много напредналите. Духовни или свързани с преживяванията дела. Никой не може да каже дали в настоящата си инкарнация ще извършите астрално пътешествие, посочвам го само като пример, или не. Само вашият висш аз знае това. Поначало далеч по-маловажно е дали ще правите астрални пътешествия, най-важното е да успеете да потиснете своите страхове и съмнения, които са в състояние да ви отровят при преследването на вашите цели. Помнете, всичките ви инкарнации напредват едновременно. Останалите от тях ви помагат така, както и вие на тях. Всичко, което постигнете, подпомага инкарнацията, която е следваща в инкарнационния план за напредък на вашия висш аз. Но докато сте заети с борби и конфликти със съмненията и страховете си, вашият висш аз внимателно ще подреди нещата така, че духът да бъде подпомогнат от предоставили се възможности, врати, по вашия път. Тези отворили се врати ще ви отведат там, където ще получите подкрепа в своите духовни усилия и в опитите си да скъсате с идентифицирането с тялото. Първоначално това може да стане с увод в някоя книга, или лекция, която да посетите, или записване в някакъв курс, или дори запознанство с лице, което да ви осигури онова, от което има нужда вашата инкарнация на текущия етап от развитието ви. Щом приемете поканата, ще възникнат нови обстоятелства около вас. Нови хора ще навлязат в живота ви, енергиите започват да се променят и дори повече. Това ще ви доведе до разклонението по пътя, идентифицирането с тялото крещи за контрол над вас. Духът още повече. Мнозина правят крачка напред и след това се връщат назад. Други продължават да се придвижват напред. Вие сте там, където сте вие. Не се грижете за това къде са другите. Това е задръжка на последователните инкарнации, която цели напредък само общо, като планета. По което и от разклоненията на пътя да тръгнете, това има последици. Тук има много материал за размисъл, който да ви подтикне към това да си задавате въпроси. Това е добре. Вибрацията и бунта на играта, когато дадена инкарнация предприеме дългото пътуване към излизането от спиралата на играта като висш аз, тръгнал по пътя на едновременните земни инкарнации, тя ще се сблъска с играта, тъй като духът се стреми да установи контрол над голям процент от команди, свързани с идентифицирането с тялото. Физическото ви тяло си има своето наследство. Генеалогията е проучването на наследството на тялото на Земята. Боготворенето на предците в източните религии и философии е един тип от структурите «ти си твоето тяло». Друг тип е западната концепция децата да се кръщават на името на бащата. Като се доведе това до край, виждате имената на фамилията с младши, трети, четвърти и т.н. през имена. Всичко това цели да обвърже духа с тялото, от което е родено. Казват ви, че трябва да продължавате семейните традиции. Това, разбира се, пренебрегва духа, който се инкарнира във всички типове земни тела и генетични семейства. Църквата харчи много пари за генеалогични проучвания и ви убеждава, че това го изисква Бог. Членовете на църквата са насърчавани да проследяват собствената си генеалогия. Един студент гордо ми каза, че проследил генеалогията си чак до Адам. Всъщност той гордо заявяваше: аз съм моето тяло. Ето какво ми казва тази командна структура в дънк. В този случай тялото управлява духа по оптимален начин.
Телесното семейство и генетиката са много важни за играчите в играта и последователните извънземни, които се намесват на Земята. Хората с сини и зелени очи притежават елементи от 14, които се интересуват извънземните. Всичко се върти около генетиката за последователните инкарнации, независимо дали това е главната раса, влияние на Орион, синята кръв, извънземните на Земята или някоя друга центрирана в тялото структура. Това е начинът, по който играта и последователните инкарнации искат да бъде всичко. Мормоните особено държат на това. При тях можеш да се смяташ за семейство само ако се омъжиш и размножаваш. Според тях неженения мъж над 26 бил заплаха за обществото. Влиза семействоха, те имат дете, отгледано с типична генетика на идентифициращ се с тялото, традиционна религия и стойности, които го задържат в рамките на определените от играта параметри. Но въпреки това духът, оживяващ това физическо тяло, се чувства ограничен от правилата и комфортността и иска да проучва и други опции за живота. Ако инкарнацията погледне към друга религия, различна от практикуваната от семейството, това въвежда духовна вибрация на бунт спрямо играта. Това е първият значим алармен сигнал, че не всичко е както би трябвало да бъде. На мен, например, ми казаха, че човек никога не трябва да сменя религията, която практикува неговото семейство. Ти дължиш на семейството да спазваш традиционната религия. Глупости. Вярност трябва да демонстрираш към своя дух и към себе си, но това е нещо, което всяка инкарнация на висш аз има нужда да открие. Духът е вечен. Тялото временно. Това е тема, свързана с противоречие на конформизма, изискван от играта. Тялото е готово за подобна духовна вибрация и ще реагира съответно. Гласът на вашата съвест навлиза и използва като оръжие страховете и съмненията. Това подава SOS сигнал към останалите физически тела да дойдат и да го спасят. Опасност, опасност, Уил Робинсън, отклоняваш се от правия и тесен път. Приемете този път за нещо като правосъко, което обвързва духа. За да е свободен, той трябва да свали това правосъко. Образите, въведени в твоята съвест, могат да бъдат съществени и важни. Целта е да бъдеш каран обратно в играта. Наследеното от дънк се нуждае от размножаване, за да бъде преодоляно. Неразмножаващите се биват смятани за предатели на своето наследство, заради това, че не предават командните структури. Ами внуците ми питат зъпналите родители, когато детето откаже да се размножава или обявява, че е гей или лесбийка. Лайтмотивът е как смееш да не бъдеш такъв, какъвто твоето наследство изисква. Как смееш да разочароваш своите родители и семейство, които разчитат на теб да продължиш родствената линия? Как смееш да се бунтуваш сам? Как смееш да си твоя дух, вместо твоето тяло? Именно осмеляването е част от природата на духа и централно за висшия аз, поел по едновременния път на развитие. Именно той е вкарало този висш аз в играта. А още повече осмеляване е необходимо, за да направиш скока в нищото с пълно доверие, за да се доближиш до своя висш аз, да скъсаш веригите от преживявания наклона на черта оградите и да се откъснеш от играта. Наистина, как смеете да не го направите? Въвеждането на вибрацията на бунта в командната структура на дънкто на вашето тяло поставя началото на вашата вътрешна борба за контрол и за последващите етапи на вашия инкарнационен опит в трета плътност. Всичко, което трябва да направите, за да заглушите тези аларми, е да се подчините, приспособите и да бездействате. Но ако именно това беше нещото, което сте искали, вашият висш аз нямаше никога да бъде доведен до осъзнаване на материалите на матрицата ви, отключването на вътрешните ключове посредством матрицата ви вероятно е предизвикало оптимална паника във вашата съвест. Но при повишен духовен контрол паниката на съвестта може да намалее, ако направите избори, които усилват духа, вместо идентифицирането с тялото. Никой не ви е казвал, че на етапа на много напредналите ще ви бъде лесно. На изпитание биват подлагани вашите духовни убеждения. Ако все още можете да бъдете контролирани от играта, значи не сте готови за приключенията в повисшите плътности след играта, които, както ще установите, са грандиозни. Как смеете да се бунтувате срещу играта? Но аз ще повторя, как смеете да не го направите? Звезда, звезда, звезда. Патриотизъм и национализъм не са едно и също, но американците бяха заблудени погрешно да вярват, че те са една и съща концепция. Истинският патриотизъм означава да защитаваш 15. Идеалите на своята страна, а всяка страна си има свои ценности. На планета с едновременни инкарнации те трябва да са много различни. Идеалът на Америка е свобода. Поради това би било патриотично да се придържаме към тази характерна за едновременните инкарнации концепция в тази страна, в противовес на типичната за последователните концепция за комфортността. Например, в случая с гей-женитбите, би било патриотично американците да толерират тази концепция, защото е свързана с понятието за свобода.
Непатриотичните са против това. Обърнете внимание на това, че тези хора се правят на жертви и обвиняват Бог или природата, или традицията за своето положение. Те не могат да са против нещо без да използват подхода за жертвата. Същото важи и за правата на аборт. За американците би било патриотично да подкрепят това право на хората да избират. Обратното би било непатриотично. Докато индивидуалното решение да не се ангажираш с женитба от същия пол или аборт е много валидно и правилно, то да насилваш другите да правят така наистина е типично за последователните инкарнации. Американците обичат думата «свобода», но да нахлуеш в нечия страна под прикритието на. Свободата е типично за последователните. Това е стремеж да наложиш на другите концепцията. Си. Американците много ги бива да казват на другите как да си живеят живота нищо, че те самите не знаят как да живеят своя, освен в някои географски области, доминирани от едновременните. Между другото, ако процесът на доминирането на последователните продължи, концепцията на едновременните ще бъде елиминирана под предлог обезпечаване на сигурност. На индивидуално ниво начинът, по който някой реагира на онова, което става около него, ви дава представа за нивото му като инкарнация. Приемате ли решенията на другите относно личния ви живот? Обществото диктува ли ви как да си живеете живота? Правите ли това, което правите поради страх да не засегнете другите? Няма правилен или погрешен отговор. Тези въпроси просто ви дават представа за приблизителното ви инкарнационно ниво. Вие сте тези, които сте. Бъдете доволни от това. Направете в живота си промените, които вие искате да направите. Ако има промени, които искате да направите, но не сте в състояние да го сторите, значи идентифицирането ви с тялото преобладава над импулсите на духа, но това е част от вашия път. Вашето неудобство в настоящата ви инкарнация се отработва в други инкарнации. При все това, настоящата ваша инкарнация не може да бъде различна от онова, което тя е. Има концепции типични за едновременните инкарнации, но те не предполагат налагането им над останалите под девиза «прави като нас». В противен случай говорим за вълци в овчи кожи. Когато посредством законите заставяте хората да мислят по определен начин, това е в стил Орион и е типично за последователните инкарнации. Има няколко такива концепции, с които последователните инкарнации се опитват да изглеждат като едновременни. Много напредналите и финалните инкарнации имат нужда да проучат всички концепции, а не да ги одобряват единствено. Защото звучат добре. Краят на играта е чепато време. Американските фашисти сега претендират да са съдии на свободата. Ако не приемаш пропагандата за свободата на фон Буш, ти си терорист по душа. Тези глупости заразиха Америка след нашия Рейхстаг на 11 септември. Ако се хващате на тези глупости, значи отработвате същата верига от преживявания, както хората през 30 години в Германия след подпалването на Рейхстага. Типичните за края на играта сценарии се разиграват, но материалите на MV са само за много напреднали инкарнации, които имат интерес да излязат от играта, както и за финалните инкарнации, които ще използват времевата връзка на своите висши аз, за да завършат играта. Краят на играта не е красива гледка. Ще става по-зле с всяка година. Какво следва? Изчакайте и наблюдавайте. Баланса и висшия аз, както виждате от книгите на Монро, висшия аз от преди играта може да се смята за незрел. В оригиналния дом изглежда правилото е да имаш приятни занимания, нещо като децата, които си играят с играчките и не си дават сметка за нищо друго. Вътрешното безпокойство и усета, че трябва да има нещо повече, карат висшия аз да се развива. След като вие, като висш аз, завършите играта, ще получите достъп до много информация, с помощта на която ще си отговорите на всички въпроси, свързани с дейностите ви преди играта. 16. Това включва напредъка ви по вашия път и индивидуалните причини, поради които сте избирали каквото сте избирали до момента на завършването на играта. Целта на настоящата книга не е да отговори на всички, нито дори да отговори на повечето от въпросите, които се задавате във връзка с това. В края на краищата ние все още сме в играта. Това, че имате трилогията Матрицата, при условие, че сте висш аз, тръгнал по пътя на едновременните инкарнации, означава, че на вашия висш аз му предстои да завърши играта. Ключовете, съдържащи се в матрицата ви, се разпознават и използват от онези висши аз, които ще завършат. Тези последователни инкарнации, които четат матрицата ви, не притежават ключалките, които тези ключове от книгата отварят. Всеки набор от ключове е уникален за всяка отделна планета, тръгнала по пътя на едновременните инкарнации. Така създателите на играта не допускат някой да мами и са премахнали самата възможност да се мами в играта. Когато тези ключове бъдат представени на онези, на които предстои да завършат, те много им помагат в тяхното развитие с цел и наклонена черта ян баланса, който са притежавали, да се превърне в баланс. Разликата между двата вида вече е обсъждана в книгата.
Висшият аз, на който предстои да завърши играта, е в баланс, но все още не разбира дълбочината на това, което означава той и какво се включва в тази концепция. Желанието да знаеш повече за себе си и за този баланс е една от причините, поради които съществуват тези игри. Като инкарнация, вие знаете, че не можете да оцените удоволствието, ако не сте преживели болката. Не можете да оцените радостта, ако не сте изстрадали тъгата. Така и висшия аз, за да оцени баланса, трябва да потопи себе си посредством инкарнациите, които участват в играта, и в мрака, и в светлината. Полярностите не могат лесно да бъдат разбрани до необходимите дълбочини от висшия аз, който участва в играта без еоните опит, събран от избраната игра. Като много напреднала или финална инкарнация, вие сте спечелили своята позиция с голямо количество усилена работа. Много напредналите инкарнации се борят за да постигнат и наклонена чертаян баланс, докато събудените. Финални инкарнации се стремят да се включат в истинския баланс. Никой не разбира това. По-добре от вашия собствен висш аз. Не съществува алтернативен начин да разберете баланса. Освен да участвате в една от галактическите игри. При все това, съответният висш аз може да избере и да не участва. Решението е индивидуално. Може би имате няколко въпроса във връзка с това, но аз не мога да отговоря на всички тези въпроси. Бъдете търпеливи. Наближава момента. Когато ще имате всички отговори, които искате. Когато завършвате играта, вие притежавате дълбоко разбиране за баланса, защото сте го придобили. Аурата на завършващия играта е доста по-различна от тази на този, който все още не е участвал в играта. Концепциите за тъмнината и светлината такива, каквито ги разбираме в периода преди да е завършила играта, се различават много от тези на висшия аз, който не участва в играта. Разберете, не можете да разберете какво се включва във всяка полярност, ако не сте в състояние да преживеете всяка от полярностите индивидуално. Като усъвършенстваме своето разбиране на полярностите, ние получаваме огромно предимство да използваме талантите, които един неучастващ в играта даже не си дава сметка, че притежава. На този път има множество свързани с полярностите преживявания и изборите, които висшият аз прави според реда, по който иска да спечели преживявания, които ще доведат до връщане към баланса, са напълно индивидуални. Може да сте избрали да започнете с тъмните. В този галактически сектор на играта може да сте били влечугоподобно от Орион или от друга група на тъмните. Може да сте започнали със светлите в друга част от галактическата игра. Във всеки случай, вашият висш аз разполага с цялата информация. Достъпът до тази информация е строго ограничен до завършването и до действието на времевата връзка. Обърнете внимание, че не говоря за специфичните инкарнации, тръгнали по последователния път, или за някой, който сега е на едновременния път. Междувременно, едновременните инкарнации продължават да се инкарнират на Земята в периода на края на играта, защото някои висши аз, тръгнали по последователния път, неоснователно вярват, че съществува пряк път за получаване на едновременни преживявания. Пряк път не съществува. Тези висши аз, тръгнали по последователния път, трябва да се научат да правят скока към едновременния път с пълно доверие, за да се развие и прогресира тяхното разбиране на баланса. Да, те ще се научат рано или късно, но това не е наша грижа. 17. 18.